От Батак съм, Чичо. Знаеш ли Батак? Там, зад горите, много е далече. Нямам татко, майка. Аз и съм сирак и треперя малко, зима дойде вече. Ти Батак не си чул. А аз съм оттам. Помня го клането и страшното време. Бяхме 9 братя, а останах сам. Ако ти разкажа, страх ще те съземе.